Технически анализ на валутния пазар за 25 януари. На пазарите изглежда се върнаха положителните настроения. На графиката на евро-долар виждаме, че търговията излезе от рейнджа 1.3280, 1.34 в посока нагоре, с което се потвърждава за пореден път възходящия тренд, който се развива от 24 юли миналата година. Текущо следващата цел за биковете е съпротивата 34.84, която предполагам, че бихме могли да стигнем още днес, ако не днес, в началото на другата седмица, тъй като по време на търговията на страни се акумулирала сила за възходящ импулс и той в момента се развива. При двойката паунд-долар поевтиняването на паунда за сега прекъсна, като търговията се развива непосредствено под подкрепата 1.5824. Тук индикации за възходящ тренд обаче все още нямаме. Това ще стане, ако търговията отново се върне над 58.24, след което пробие нисходящият ценови канал и видим пробив и на 1.60. Едва тогава мога да кажем, че тук продължава възходящия тренд. При долара срещу иената, както предположих миналата седмица, изказването на министра на финансите на Япония за опасността от толкова рязко поевтиняване на иената, предизвика само временна реакция на пазара и разбира се не беше достатъчно за да пречупи възходящия тренд от голям порядък, който се формира вече почти от една година. Дъното за двойката беше октомври 2011, след което котировките не успяха да направят ново дъно през септември 2012. Беше пробита динамична съпротива през върховете от 2011 и 2012. Нов връх, с което бяха на лице трите сигнала подал за обръщане на изходящия тренд и последва импулсивно възходящо движение на долара срещу иената. Тук след политическото изказване имахме корекция, като съпротивата на тази корекция беше пробита вчера и в момента се развива поредният възходящ свинг за двойката. Целта в посока нагоре са далечните 93 йени за долар, като този таргет е на лице, докато търговията се развива над възходящия тренд от дневната графика. Австралийският долар срещу долара намери подкрепа на 1.0440. Тук също, както при паунд долара, е рано да кажем, че нисходящо движение приключва. Тук по-скоро изчаквам поведението на котировките около динамична съпротива от фигурата на седмична графика и по-точно искам да видя изход от така формиралата се триъгълна формация и след това пробив на 1.0620. Това за мен ще бъде сигнал, че се формира следващият възходящ тренд от голям порядък, който да отведе котировките към последния връх при 1.1079 и ако той бъде пробит, евентуално може да видим и нови рекорди за австралийския долар. Благодаря за вниманието, пожелавам ви успешен трейдинг.